Аз съм Мария Гиева, кандидат за евродепутат на ГЕРБ. Мария Гиева е икономист по професия. Работи като изпълнителен директор на местна инициативна група Раковски, общински съветник от ГЕРБ в община Раковски. Като изпълнителен директор управлявам стратегия за местно развитие за усвояването на 4 милиона лева за община Раковски. По тази европейска програма подпомагаме общината, малкия бизнес и малките земеделски производители. През 2012 година спечелихме конкурса за най-добра проектна идея на Министерството на земеделието и храните. Като евродепутат ще се боря за развитието на селските райони, разнообразяването на икономическите дейности и подобряването на качеството на живота в малките населени места. Ще работя за по-лесен достъп до европейско финансиране за малкия и средния бизнес. Гласувайте за ГЕРБ, защото ние сме бъдещето. А всеки ден управление на сегашното правителство трупа дългове, които нашите деца ще плащат. Европа върви напред, а България няма време за губене. ГЕРБ, номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.